Оценяваният като явление на 21 век най-перспективният млад диригент в света Йордан Канджалов, представен в България днес. Здравейте! Добър ден, благодаря много за поканата. Добре дошли при нас. За нас също е удоволствие, че приехте нашата покана и то в ден, в тази вечер, вие ще имате концерт заедно с оркестъра на Държавна опера Пловдив. Част от фестивала Дни на музиката в Балабановата къща. Как се сработвате с оркестъра на Държавна опера Пловдив? Прекрасно, много естествено, много спонтанно. Това са изключително професионални колеги, с които просто удоволствие да се работи. Известен сте с вашата перфектност в работата. Стремежа си да откриете перфектност във всичко и че сте доста отговорен към работата, която вършите. Все пак, вие сте човек, който работи на толкова световни сцени, работили се с толкова оркестри. Има ли голяма разлика между оркестрите по света и в България? И къде откривате вие? Доста отговорен не е достатъчно. Трябва да бъдем свръхотговорни. Като ниво на музикалност, като ниво на вътрешна отговорност, Пловдивска филхармония не отстъпва на никой друг оркестър в света. Има редица други външни обстоятелства, които са по-трудни, чисто организационни, технически и така нататък. Неща, които вие добре знаете, които спъват разгръщането на истинското разгръщане на тия първокласни музиканти, но това не е просто нещо, което важи за този оркестър или за българската култура. Това е нещо цялостно. Да, за тези трудни условия може много да се говори, но тези трудни условия имат и своите преимущества. Къде ги виждате вие? Може би е хубаво, защото понякога българските музиканти имат нужда някой да им повдигне духа, особено когато е българин, да, успял в, да, чужбина и сега има възможност да работи с тях и да им покаже, да, това е че моята, заслужават. Това е моята единствена задача, да насърчавам колегите да дават най-доброто от себе си. Не искам да влизам в негативната сфера на живота, защото за нея се говори достатъчно. Аз, работейки с този оркестър сега всеки ден в Пловдив тази седмица, виждам срещу себе си ини герои. И това им го казвам. Началото на фестивала, само ви прекъсвам, Евгений Божанов на пианото. Това са едни герои, които с изключителна отдайност, професионализъм и героизъм, бих казал, си защитават професията. Тази вечер от концерта очаквам аз лично нещо извънредно, нещо изключително. Колегите ми споделиха, че тази седмица имали много сериозни проблеми с заплати, не дошли заплати и така нататък. Това си наистина шока за едни хора, които така или иначе не са на широко. Но това, в този тежка седмица, колегите ми се издигнаха още повече в очите, защото те имаха професионализма и доблестта да могат да излязат над този проблем. И по време на репетициите те бяха образцови. Имаше дисциплина, имаше отговорност, имаше внимание. И аз точно това им казах, че ако имаме трудни условия, и ако има някаква заплаха дори за нас, точно това трябва да е причината да бъдем 10 пъти по-отговорни, 10 пъти по-добри. Нека тази вечер да блестят всички. Защото това, което блести и това, което е една от емблемите на града и на България, никой не може да го докосне, ако то продължава да дава своя стандарт и своя блясък. И този оркестър може да го прави това нещо. И това нещо трябва да се иска и трябва да се поощрява, защото културата трябва да е вдъхновител на нацията. Музиката може би до голяма степен оказва влияние, разкрива силата на човешкия дух. Поне при вас така ли е било в годините, в които сте се доказвали пред света? Българският дух, казахте. Да. По принцип духа е това, което движи всички, защото този дух е движил и Платон, и Питагор, и мен, и вас. Това е двигател на всички. Но в България нещата са по-екстремни. Но как да го наречем? Великото е по-екстремно и деструктивното също е по-екстремно. Значи ние сме страна на абсолютни полюси.
И може би точно тази полюсна ситуация на нашия народ е онази причина, която е създала условия за тези свръхпостижения, които България е имала в далечното минало, в близкото минало и в настоящето. Тия свръхпостижения, които ще ги има и утре. От българския пианист Евгений Божанов, извинете, казвам Евгений Желязко, защото това е нашия общ преподавател от Руси по пиано, който тази вечер ще иза специално концерта. Чудесно. Евгений Божанов, той днеска ще направи едно свръхпостижение. И ние с оркестъра ще го подкрепим. Искаме днеска с публиката и на слушателите да споделим пократителното послание, което са оставили тези гении на човечеството. Дали ще е Шопен, Чайковски днеска или ще е Достоевски, Чехов. Това са емблемите на човешката цивилизация. Имахте среща с студенти от Академията за музикално и танцово изкуство вчера, с ученици от математическата гимназия. Какво послание отправихте към тях? Аз не се чувствам в позиция да отправям послание към тях. Щях да се радвам да се създаде условия за един диалог, защото колкото те учат от мен, толкова аз уча от тях. Даже аз уча повече от тях, без те да подозират. Идеята за събиране на математици и на музиканти на едно място е много ренесансово всъщност, защото наука и изкуство заедно са всъщност двигателите на всяка една култура, това нещо знаем. Наука, изкуство, философия. Изключително топло, трогателно, забележително, незабравимо за мен. Толкова буден народ. Знаете ли колко ли е буден? Абсолютно. Защото народът много е невероятен. Често се случва да казваме, като че ли сме изпаднали в летаргия. Разбира се, изпаднали сме, но не сме доволни от себе си. Което пък до известна степен... Аз съм свръхдоволен от хората. Значи, за да се прояви един човек, трябва да му се създадат условия. Както... Да... Ние работим с диаманти. Навсякъде около нас. В оркестъра, в математическата гимназия, в музикалното училище, в академията, по улиците, хора диаманти. Това да виждаш диаманта, да разбереш, че нещо е диамант, е първата мотивация той да почне да бъде шлифован. Защо да шлифоваме нещо, което не е диамант? Значи първото ни трябва да си изясним защо е човек и какъв е потенциал и какви са перспективите пред самия човек. Като заговорихме за потенциал и перспективи, Пловдив Фейсбан за Европейска столица на културата за 2019-та. Потенциала на града ни до тогава. Виждате ли? Пловдив те първо ще расте. Пловдив е бил фактор от хилядолетия и ще продължава да бъде. Пловдив е изумителен, уникален град. Аз знаете, че съм бил в много държави на различни континенти. Има много впечатляващи градове по света, но Пловдив е абсолютно уникален. Пловдив е абсолютно уникален. В този смисъл всички, цялото гражданство и всички управляващи, всички хора трябва с всичките тези културни институции, образователни институции да бъдат подкрепени с най-голяма сила, защото това е сигнала, че някъде има култура, че някъде има цивилизация. Този оркестър, аз в момента само мога да кажа още една дума за Пловдивска филхармония, аз се наричам Пловдивска филхармония. Този оркестър с няколко хода може толкова мощно и бързо да разцвети. Те цъфтят и при тези условия. Днеска оркестър, ако имате време всички зрители да заповядат, няма никакви билети простоящи, всички да се носят столчета от вкъщи просто да заповядат на концерта. Днеска оркестър ще направи нещо изключително. В един момент, в който те наистина са в трудно положение, ако условията се подобрят само с 10% или само с 20%, никой не подозира колко много могат те да дадат и да направят. Дано думите ви бъдат чути и България успее да съхрани този потенциал на хората, които живеят тук и да го запази, и, за да може да го предаде и на следващите поколения. Понеже сме към финала на нашия разговор, за жалост, няма как да не ви питам. Все пак на ваше име има кръстен астероид. Тази новина, знаем за вашия дълбок интерес и към науката, и към музиката. Това ласкае ли ви до известна степен? Науката и изкуството са едно. Аз по-скоро мога да обърна нещата. Това по-скоро говори за интелигентността на тези колеги от НАСА, които
са хвърлили един поглед и в нещо, което на пръв поглед няма нищо общо с науката, върху един музикант, защото в крайна сметка науката и изкуството са неща абсолютно допълващи се. И там, където има тези две неща, там се създават условия за много по-мощни взаимодействия, прозрения и задълбочаване. Не, това не ме ласкае по какъвто и да е било начин. Аз си продължавам работата, аз дирижирам по един и същ начин, независимо дали има астероид, планета, галактика, слънце или нещо, или цялата вселена. Аз си работя и си дирижирам по един и същ начин. Относно потенциала, ако може да кажа една дума. Знаете, че преди 5 години основахме фондация. Тя е на мое име, която подпомага млади български творци. Това е един малък, един семпъл опит за принос към колосалния потенциал на тая нация. Защото таланта, българският, човешкият талант по принцип е безкрайен. Но това, което в България се случва на единица площ, в единица време, успехите на България са покъртителни. Това са нещата, които ние трябва да се напомняме достатъчно в областта на науката, в областта на спорт, в областта на музиката, в областта на фотографията или на каквото и да е. Тези ежедневни постижения на България са България и са емблемата на България. Може би 80% от тези постижения са изнесени извън граница в момента. Те функционират извън граница, но това няма никакво значение, защото България в момента присъства на цялата планета, чрез своите хора. България има толкова много посланици по света в лицето на учени, творци и така нататък. Този потенциал и този ресурс, който реално функционира ежедневно в различни точки на планетата, е България, е част от България. Този кръг, няма да му наричам ресурс, защото това е един факт. Тези хора мислят ежедневно за България. Те отпращат своите мисли към България. И България също трябва да знае, че те съществуват. И когато тези неща започнат да взаимодействат по-органично, нещата ще започнат да изглеждат много по-оптимистично. Защото, вие знаете, аз казвам, че България е страна Феникс. Новото изгряване и възраждане на България предстои. И това е категорично, това никой не може да го спре. Знам, че на фона на тези трудни условия това изглежда трудно. Да, и недостижимо. Да, изглежда, но ако беше по друг начин, нямаше да е може Феникс. Може би трудностите по някакъв начин, трудните моменти обединяват хората, за да има Феникс, хората. Трябва да има пепел. Нека да не се оплакаме от пепелта, защото тя е условието за новия Феникс. Много ви благодаря за този разговор. За мен бе удоволствие, понеже